Какво научи? За наркотиците, че не трябва да ползвам. Че не трябва да пуша цигари. Какво ти хареса най-много? Най-много ми хареса, когато вашият колега момчето със сълстата коса, когато си тръгна рязко. А каква е поуката от това? Че не трябва да забравяме семейството си, то трябва да е на първо място, също така и да не употребяваме наркотици. Да. Виж, вярно е, че сам взех решението да се взема в ръце и както казах, вече бях в затвора, но там преминах през много тренинги, групова, индивидуална терапия и като цяло имам време да помисля за това, което ме зарежда и ме кара да забравям за нещата, които не ми харесват, но най-вече спрях да обвинявам другите за своите собствени грешки. И макар че света, в който живееме, е изпълнен с фалшиви новини, хора и реалности, това не означава, че аз трябва да ги вярвам или да ги изследвам. Което е независимо, както казахме, от обстоятелствата в семейството, независимо от как ви влияят различните ваши съученици и приятели, е много важно човек да си следва и да вярва в това, което знае, че е правилно, да е в себе си да се центрира и за да може малко по малко да постига своите мечти и цели, защото всеки един от вас има мечти, които трябва да се осъществят и няма да вярвате, че не е възможно и въпреки това да знаете, че тези мечти трябва да са свързани без това да трябва да наранявате околните. И никога, деца, не забравяйте семейството си. Семейството и учителите. Те са хората, които ще ви поддържат винаги.